обувките са нещо, което е бързо оборотно сред децата. Те нарастват бързо. Самите ръководства на обувки, някой друг година пак ще направим такава акция, но от началото на тази година ние проведохме сериозни консултации с ръководството на официални институции. Ще време на acolo e o campanie, nu? И там, защото се много по интересен начин е разказана историята на професията пианист. Де факто, чрез тези персонални истории на тези големи изпълнители. Това е съпътстващо събитие, както казах, и много се радвам, че можем да го включим в нашия афиш. На 27-ми правим един концерт, както винаги даваме път на младите изпълнители, един концерт на лауреати. Sai ceva mai tare decât asta. L-am întrebat cum se poziționează față de homosexual. Eu cred că în momentul... Dar de câtă întrebare, Rareș, întrebarea, iartă-mă, cum te poziționezi? Da, întrebarea asta, sigur. E o întrebare prea sentențioasă către Liviu. Eu cred că în momentul ăla au înghețat toți ăștia, Podemul. В центровете за и на децата и на всъщност бих да кажа много вина и благодарност това, че всички тези кампании всъщност ние доставяхме всяка социална институция.